Здравейте! Отново е петък и ви каним в видеоподкастът ни в капана на Под тепето. Темата за протестите остава вече на заден план и обръщаме внимание на празниците. Както виждате, зад гърба ми текат дежурните фотосесии, посветени на коледния дух, който тези дни в града ни придобива друг смисъл. Ако потърсите в БГ жаргон, първото, което излиза е, че коледният дух, като всички останали духове, не съществува. Той е измислен от големите корпорации, за да печелят повече по време на празниците. В търсене на коледния дух съм длъжна да ви кажа, че в дълбоко библейския смисъл коледният дух е духа на морала, почтенността и доброто. И за да не бъда само аз хейтъра на коледния дух в този град през последните дни, съм поканила специалисти по темата. Казвам добре дошли в видеоподкастът ни на Добромира Костова и Владимир Славенски, общински съветници от групата на ППДБ. Здравейте! Здравейте, добре заварили. Здравейте, добре заварили. Може би трябва на шега да те нарека Добромира Костова в скоби Гринч, защото темата за коледната украса в града ни е в твоя фокус от няколко години. Може би тук е мястото и лично да ти благодаря за това, че на тази елха вече не виждаме звезди. Звезди или както аз ги наричам червени петолъчки, т.е. нека да правим тук разликата и също и името, което съм получила Гринч, аз лично го оспорвам, защото не съм човек, който е против коледния така наречен дух или коледните тържества. Напротив, аз съм изключително силен радетел, Пловдив да бъде много красив, да бъде много празничен, осветлен, да се случват много неща по време на Коледа, за да могат хората да се радват, да са щастливи. Но при мен, заради това, което получих името си Гринч, може би защото аз се оплаквам всяка година, защото виждам различни по същество така недоразумения ли могат да ги нарека, или проблеми, както и тази година видяхме проблеми с колегата, ще говорим и миналата година видях проблеми, примерно новата коледна украса, която беше за по мое мнение много скъпа и много над пазарните цени. По-миналите години, ето и за петолъчките се оплакваха някои години, но оплакването ми е чисто от гледна точка на това колко струва това на бюджета на Пловдив и дали се е случило на пазарни цени. Но в никакъв случай против Коледа, против това хората да са доволни и да празнуват както си трябва. В духа на Коледа и въобще в духа на коментарите дължа едно обяснение на всички, които не разбират за какво става дума. Все още има такива хора. Може би трябва да обясним какво означава бюджета на Пловдив. Това е бюджета на хората на Пловдив. Точно така, разбира се, бюджета на хората на Пловдив, но и политиките на Пловдив. Един смело амбициозен кметски екип би следвал с всеки един бюджет за всяка една година в 4 годишния мандат да показва къде са неговите приоритети, какво иска да направи, какво иска да остане за бъдещите поколения след този 4 годишен мандат. За съжаление не го виждаме много това нещо в политиката на сегашното управление на Пловдив. И тук, ако обърнем специфично внимание на коледната украса, на коледния дух, който всички се надяваме да победи, последните години се наблюдава, че става много популярно като една туристическа разходка преди Коледа, през месец декември, в страшно много стари градове в Източна Европа да се правят такива коледни турове, да пристигат автобуси с посетители. Извинявайте, че ви прекъсвам, но нека да разходим и зрителите, за да видят за какво става дума. Разбира се, да се правят такива турове с посетители, с гости от чужбина. Ще дам пример с известния пример с Виена, но и с градове като Краков, Прага, наистина стари европейски градове, както и е Пловдив. За съжаление обаче...
Букурещ, Загреб. Да. За съжаление, Пловдив още обаче е далече да стане такава дестинация. Иначе аз също в предишни години съм застъпвал тази теза, че трябва да имаме хубава, богата, пишна украса извън центъра на града, за да се пренесе коледния дух към всички пловдивчани и от Тракия, от Смирненски, от Кичук, Париж, но не сме достигнали още това ниво. Аз да добавя за бюджета. Значи, когато се изхарчат много пари за коледна украса, т.е. когато се окаже, че същата тази коледна украса сме можели да я закупим на много по-малко пари, останалите пари е можело да ги изхарчим за тротуари, за дупки на улици и така нататък. Всъщност това е лично моят проблем. Когато ми се стори, примерно, тези арки от миналата година, които едната струва 20 000 лева, примерно. И Според мен това трябва да бъде проблем на всички хора в Пловдив. Абсолютно, да. Това е всъщност основният проблем. Колко харчи или колко не печели Пловдив, защото тази година имаме друг казус от това, че Пловдив не печели от Коледа. Тоест парите, които ние губим, дали под формата на това, че много пари сме дали за украса или сме пропуснали някакви приходи, тези пари е можело да отидат за нещо друго, което града има нужда. Пак давам пример, най-простите неща, дупките, тротуарите, всичко, което е можело да се оправи по инфраструктурата. Казахте дупки, казахте Букурещ. Моята търсачка веднага иска да покаже един детайл. Не знам, вие специално може би сте погледнали. Да. Когато правим нещо хубаво, красиво, дали е необходимо да разваляме нещо вече създадено? Това е буквално дупка в тротуар, като се замислим. Точно дупка в тротуар. Пробили сме настилката на главната по брутален начин. Да, тук е място да отбележа, че Пловдивски общински инспекторат се самосезира след нашата публикация за това, че настилката на главната улица на Пловдив е пробита. Проверката е показала, че всяка една от арките е хваната с анкерни болтове за самата настилка. Това, което разбрахме в допълнение от новия директор на инспектората, инженер Пламен Спасов, е, че той е изискал схемата за поставяне. Минути преди да се срещна с вас се чух с него. До този момент тази схемата не му е представена. Така. Аз искам да цитирам и точната сума, която е заплатена точно за тази арка, според обществената поръчка, която е публикувана на сайта. Инсталацията струва 22 000. Да, 22 000 лева. Без ДДС. Споменахте и Букурещ. Съвсем наскоро стана ясно, че новия кмет на Букурещ е въвел целенасочено инвестиране на средствата от коледния базар в града за възстановяването на парковете. А в Пловдив ние имаме страхотен прецедент. Коледния базар не плаща нито стотинка на нашата хазна. Да, за съжаление се оказва точно така, тъй като кмета на общината, защото това минава задължително през неговото разрешение, се е възползвал от една възможност, която му дава наредбата за цените на услугите и таксите на територията на община Пловдив в приложение 2, когато общината е организатор на дадено събитие, тя да не се самооблага фактически и за мястото, където се организира събитието, да не се дължат такси. Но се оказва, че общината се е писала организатор. В същото време имаме фактически друга фирма, която има сключен договор с Общинската фондация Пловдив 2019 и са получили от тях финансиране, на база на което са направени и къщичките, съответно и сцената, която има музикална програма всеки ден, но общината се е решила от едни много сериозни приходи. Това, за съжаление, създава един прецедент върху облагането, който може да се ползва и нататъка и хазната на Пловдив да пострада сериозно. И тук може би е важно да обърнем внимание, че в последната година Пловдив, за съжаление, изостава от планираните си приходи от собствени дейности, от такси и от услуги, които събира. С две думи, този коледния пазар, който е там пред пощата, не плаща никакъв наем на общината. Дори общината е дала 40 хиляди лева е дала на фирмата, за да организира този базар. Нещо, което противоречи на
общинските наредби, което ние го проверихме няколко пъти, и когато такива са наредбите, че ако е базар, базарът дължи такси и абсолютно всички други фирми, които някога са правили изложения, базари и така нататък, всякакъв вид събития са плащали. Да, това и ние го проверихме в нашето разследване. Оказа се, че е така. Няма основание, когато става дума за базар, да не се плащат. Вашето правно проучване същото ли показва? Абсолютно. Същото и не само това, ние се задълбахме в проблема. Оказва се, че фирмата, която фактически изпълнява Коледа в Пловдив, както е името на събитието, всъщност отдава всички тези къщички, където се предлага най-вече храна и напитки, за 5 цифрени суми. Получихме достъп до документи, които са проектодоговори спрямо от търговците, и тук искам да обърна внимание на нещо изключително важно. Фактически на базара, в който всеки ден аз очите си виждам как пловдивчани ходят и се радват на него, създава някаква коледна атмосфера, няма нито един пловдивски търговец. Фирмата, която фактически изпълнява цялата дейност, за която общината се записала като организатор, тази фирма е софийска. Нямам нищо против географските места, откъдето са фирмите, но в същото време всички други фирми, които продават, са от София, от Варна, от други градове на страната. Няма нито един пловдивски търговец. Имало други случаи, когато Фондация Пловдив 2019 е финансирала проекти, включително големи събития. Тогава, при сключването на договор с съответния изпълнител, там всичко е с конкурсно начало. При изключване на договор с съответния изпълнител се задължава изпълнителя всички търговци да бъдат пловдивски фирми. Тук имаме една огромна ножица, която се отваря от това събитие спрямо всички други събития в Пловдив. И това, което аз лично го нареках коледния базар на Шрьодингер, защото така и не може да стане ясно общината ли го организира или някоя друга фирма го организира. Ние не знаем поради липса на договор, защото ние това се опитахме да разберем първо има ли договор общината с изпълнителя, който е фирмата. Оказва се, че няма такъв договор. Значи, когато няма договор, ние не знаем кой носи отговорността при всякакъв вид проблеми, които могат да настъпат, като започнем от хранителни натравяния и така нататък. В смисъл, винаги може да се случи нещо, винаги за това са и договорите, да се знае кой носи отговорността за всякакъв вид проблеми. Предлагам с оглед безопасността на оператора ни, който е принуден да върви на заден ход, да си направим малка пауза, докато стигнем до базара. Така, да. Аз исках да борим къщичките там точно колко са, защото няма време за пауза. Исках да преброим точно горе-долу къщичките колко са, тъй като, както Влади каза, разбрахме, че всяка една плаща 5-цифрен наем, което означава, че си представете, ако общината събираше този наем, колко пари щяха да влезнат в хазната на града и колко приходи щяхме да имаме за дупки и за паркове, както е в Загреб. Значи това, което успях да открия и то в прес-съобщения на община Пловдив, е, че къщичките са 40. Не съм ги броила. Никъде обаче не успях да открия информация каква площ заемат тези къщички. И нека да кажем, че за преместваеми временни съоръжения, сезонни базари и така нататък си има разписани такси в наредбата за тази цел. Също така, по време на търсенето на информация за този базар стана ясно, че единственият участник, който тук дава някакви пари на община Пловдив, е ледената парзалка в дъното. Успяхме да открием и решение на Общински съвет, с което специално за тях е направена преди време тарифа и за да не плащат сегашните, ако добре си спомням, 24 лева на квадратен метър, те плащат по 1 лев на квадратен метър. Отделен ред са в приложението към наредбата, която споменахме. Също нещо важно, което може да кажем, по отношение на размера на къщичките, масово са 2 на 3 метра, но има и по-големи, както е видимо. В крайна сметка с всички тези неразбори и неясноти, много двояки отговор, който получихме от страна на община Пловдив. Единственото нормално нещо, като общински съветници загрижени бюджета, а и като граждани загрижени за община Пловдив, беше да сезираме окръжна прокуратура за този случай и се надяваме бързо правоохранителните органи да
да се свършат работата, защото остават много неизвестни. Призвахме няколко пъти кмета на Пловдив да отговори на всички въпросителни, които се създадоха, които колкото повече информация започва да излиза, толкова повече стават въпросителните. Единственият отговор, който получихме, за съжаление, беше, мисля, един Фейсбук пост, в който се казваше, че коледният дух трябва да победи. Ще победи и ние тук в съзвучие с кмета ще кажем, че нека коледният дух да победи, но и справедливостта, разбира се. Абсолютно, да. В смисъл не трябваше, по наше мнение, да го обръщаме на борба някакъв вид, защото да победи означава, че някой се бори и се бие с него, а не в случая ние изискваме информация, изискваме прозрачност, искаме да видим кой е решил това нещо да се случи по този начин. И най-вече мога ли аз утре да извада една къщичка, едно павилионче, да си го сложа тук и да си продавам, защото очевидно точно така се е случило, само че най-вероятно няма да мога. В момента, в който си опъна тук сергията, някой ще дойде и ще ме изгони. Аз получих и много други запитвания, точно от пловдивски търговци, както вие споменахте. Всички те ме питаха къде са били обявени конкурсите за наемане на тези къщички, защо те не са намерили такава информация и как би могло да участва. Още повече, че общината официално уж е организатор. Общината е длъжна такива конкурси да прави, след като общината е организирала, обаче никой не е разбрал, че го е организирала. Това е Шрёдингер, както казах. Всъщност не е имало такива конкурси въобще. В тази връзка искам да отговоря на още един от коментарите под статията и под журналистическото разследване и поредицата от статии, защото сега разбирам как вие, госпожо Костова, се чувствате през последните години като Гринч, може би като чирак в отбора. Един от коментарите беше, че аз не виждам красотата на коледната украса. Виждам я, да. Има. Красива е. Има и нова коледна украса. Но ми се наложи да обяснявам на хората, че наистина е хубаво да ви крадат красиво. Точно това е проблема. Радвам се, че така добре го обяснихте. Наистина е красиво. За първи път тази година мога да кажа, че поне главната, защото аз преди като съм се оплаквала, съм искала не само главната да бъде украсена, а целият град. В смисъл големите булеварди, центровете на кварталите, както си е по цял свят, нали. Но поне главната тази година има така наистина европейски вид, мога да го кажа. Въпросът е на каква цена. И тук пак опираме до... Какво показва вашето проучване? На каква цена? Огромна цена. Огромна. Защото пак казвам, тук пазара никакви печалба няма общината от това. И другото, което е, пак има нова обществена поръчка, след тази от 100 000 лева миналата година, сега още 250 хиляди отива с ДДС за, както казах, арката, за светлините, нещо, което, нали, на мен пазарното ми проучване друго сочи. Примерно аз съм проучвала, че ако искаме пишна украса стил Виена за цял Пловдив, не само главната, а кварталите, пак казвам, центровете на кварталите плюс големите булеварди, ще ни излезе около 250 хиляди евро. Нещо, нали, пазарници, нещо, което ние вече почти сме го стигнали с миналата година и тази година. Парите, които сме изхарчили, изключвам парите, които не сме получили, това е другата част. Да. Демек, коледата ни струва страшно скъпо, резултатът красиво, но на каква цена? И да кажем, за да знаят пловдивчани, една немалка част от украсата, която се вижда по главната, всъщност не е на общината. На общината е тази украса, която е в Цар Симеоновата градина, която е непосредствено до сградата на общината, но, например, общината на Капана Фест, традиционния Капана Фест, е частна инициатива. Украсата в Капана в голямата част също е частна инициатива, на малката главна изцяло от Джумаята до... На пешеходния мост. Също частни инициативи. За което съответно хората са дали едни пари от собствения си джоб, а нека не забравяме, че джоба на всички нас е и хазната на Пловдив. Абсолютно така. Сега искам да пожелаете нещо хубаво за Коледа на нашите зрители. Пожелавам на всички пловдивчани една здрава, топла, весела Коледа. Задава се най-вероятно нещо ново през новата година за България и за Пловдив, разбира се. Пожелавам на всички да бъде успешна и нека коледния дух и справедливостта да победят. Абсолютно същото. Благодаря на Влади. Аз дори няма какво да добавя нещо. Страхотно.
пожелавам на всички пловдивчани, нека не сме гринчове, но нека сме винаги така бдителни и да пазим нашето си, защото реално парите на Пловдив са наши пари. Аз искам само да добавя, че всички ние в тези дни трябва да се обърнем наистина към библейския смисъл на Коледата, да бъдем до семействата си, да си помагаме, да бъдем честни един към друг, политиците ни да бъдат честни към нас и да си пожелаем здраве.